всички разговарям. Току-що предаде много сериозен урок на нашите зрителки. Точно това е да се харесват, да се одобряват, да отделят повече внимание на себе си. Ами да, значи не говорим за... Има и такива хора, които... Аз работя с жени много. Предимно, вече да. Напоследък имам доста работа в модната агенция и за момчета. Но ние говорим за една много тънка граница да виждаме това, което сме. Нали? Тук трябва да сме много внимателни. Защото има хора, които нямат този поглед. Нали? Има хора, които сляпо вярват, че са най-красивите и са най-хубавите. Тоест, тук говориш за реалната преценка. За реалната преценка. Да виждаме какво се случва около нас. Mm-hmm. Да се оглеждаме в хората. Разбира се, като си сложиш един клин S, да видиш, че не е твоят размер. Нали? Аз така правя S. О, вече не ставам. M. Ох, вече не съм изем. Айде, чакай да те върна на афродизиатите, че взехме вече да говорим за размери, става страшно за мерки и за размери. Моля ти се, много си ти добре изглеждаш, просто страхотно. От години се познаваме и за теб времето е спряло. Дай сега да поговорим дали има храна, която някога, която никой няма всъщност да забравиш, която ти е създала такова усещане за приятно изкарана вечер, че ще я помниш така винаги, когато сетиш за тази вечеря. Имаш ли такъв момент? Да, сега ще ти кажа. Понеже аз не съм човек с научна степен по медицина, никога не съм спазвала диети, аз съм от бухемите, които живеят доста нездравословен начин на живот. За мен, например, афродизиаците от типа стриди, от типа женшен, не ми говорят нищо. Аз свързвам афродизиака, например, храната, например, ягодата. Една ягода с сметана, дори и да не ми подейства вътрешно стимулиращо, само по начина, по който тя изглежда. И самият вкус, и самият аромат ми придават веднага мисълта за романтика с... както се казва принц от приказките, който го няма. Такива няма. Например, малината, ягодата, сладоледа, течния шоколад. Супер! Не само сладките неща. Например, като видя едно суши, нали? Помните от филма «Секса и града»? Да. Самата цялата. Слагала едно суши по цялото тяло. Значи, например, миризмата на риба по никакъв повод не може да ме възбуди. Нали? Но това е... Това е твое усещане. Моето усещане е свързано първо визуално. Трябва да ми харесва нещо. След което аромата му. След което... Форма, цвят и съдържание. Да. И не знам някакси... За мен афродизиака е... Трябва да е красиво, много красиво на външен вид. А употребяваш ли умишлено афродизиаци в смисъл такъв, че когато си в лошо настроение, когато не се чувстваш добре, посягаш ли към шоколад, към ягоди с сметана, към сладолед? В смисъл, това нещо може ли да те накара да се чувстваш по-добре? Аз наскоро имам обаждане на Ани Владимирова по телефона. Ало, аз имам ли проблем? И тя казва, защо, Калканджиева, какъв проблем да имаш? И аз си казвам, не мога да разбера защо се събуждам през нощта. В 3 часа. 3, 3, половина, 3, 15, нали, в такова инсулина време. Ти играе. Събуждам се и ми се яде шоколад. И нали съм чувала през годините, че нали, хормон на щастието е шоколада и аз си правя оттам директно изот и казвам, може би съм нещастна, защо ми се яде шоколад? И тя казва много мъдро, разбира се, жената е доктор, казва, не, научила си мозъка, така трябва да го отвикнеш, дисциплина. Сега вика, като се събудиш в 3 часа, кажи на мозъка си, няма да ям шоколад и си обели една ябълка. Да, точно дисциплина. И тя ми каза, за три дни, просто се събуждах след това и ми седеше ябълка. Въпросът е такъв, пак ти е помогнала. Ани Владимиро е най-великият човек на света, който наистина познавам. Да. Добре, какво обичаш да правиш в кухнята? Може и да не е свързано с готвене. Ами, в кухнята определено не обичам да ми я чините. Аз зададах въпроса, какво обичаш? Тя обаче обръща. Не обичам да ми я. Добре, давай, какво знаеш не обичаш? Знаеш ли какво най-много обичам да правя в кухнята? Качвам се на бара, запалвам си цигара, сипвам си чаша вино, и си гледаш да си клатиш крака. Не, гледам Тачо как готви.